Здравейте хора на всички и добре дошли! Този път ще засегна темата за сексуалното насилие. Тези от вас, които са гледали предишните ми канали или които ме познават, знаете, че съм работила дълго време с сексуални насилия. В момента продължавам, макар че не само тези насилия, ами други срещам. По принцип, радвам се, че сте тук за този видеоразговор, но бих искала да уточня, че тук не давам терапия или пък професионални съвети, а просто споделям информация и подкрепа. И ако по време на това видео усетите, че темата е прекалено натоварваща или предизвиква болезнени спомени, моля, чувствайте се свободни да спрете да гледате и потърсете подкрепа от специалист. Това видео е предназначено да помогне и да даде сила и глас на онези от вас, които са готови да дават глас на своите болезнени преживявания. Ще бъде също и полезно на всички, които имат съпричастно и голямо сърце, дълбока душа и искат да подкрепят хора, които са преживяли сексуално насилие. Затова и го нарекох, когато болката има име, истината боли, но мълчанието убива. Това е за сексуалното насилие. Както съм споменавала и преди, това е областта на моята професия. Обичам си работата, за мен тя носи много смисъл заради хората, с които работя. Затова говоря както като лицензиран професионалист, така и като обикновен човек. Тук давам глас на истината и използвам точните названия. Да, трудно беше, трябваше да ги преведа от английски на български. Все пак работят предимно на английски език в щатите, обаче не е невъзможно. Употребата на точен и ясен език е супер важна, защото помага да се разберат по-добре различните форми на насилие, да се валидират преживяванията на жертвите, които са преживяли тия насилия и да се намали срама и стигмата. И между другото, да, използвам дума жертва умишлено, защото тази е ролята, в която е набутан човек, когато е против волята му. Но човек не е жертва до живот, напротив, това са хора, които са оцеляли и са страшно силни и имат огромна воля. Точните думи подпомагат търсенето на помощ и защитават от манипулации и от омаловажаване. Ако почувствате неудобство или дори гняв, това е напълно нормално и е дори полезно. Значи, че не сте безразлични. Какво е сексуалното насилие? Сексуалното насилие е всяко действие, което включва сексуален контакт или поведение без съгласие. То може да бъде причинено с физически контакти, като молестиране, molestation, изнасилване, сексуално посегателство, инцест. Може да бъде също и без физически контакт, като сексуален тормоз, воайорство, ексхибиционизъм, сексторшън, онлайн насилие, също е вид, или експлоатация и злоупотреба с власт, с силата на човека. Тоест, груминг, на български груминг ще го наричам, не намерих друга дума за по-добър превод, ще обясня по-късно. Сексуална експлоатация, сексуален трафик и ритуално насилие. Така, сега да погледнем дефинициите на тези сложни думи, които току-що споменах. Причинените с физически контакт насилия. Молестирането, това е неподходящо докосване или опипване на интимни части на тялото без съгласие. Изнасилването е проникване, дали вагинално, анално или орално, без съгласие, чрез сила, заплахи или когато жертвата не може да даде съгласие, като примерно е под влияние на алкохол, дрога или пък това са пациенти в болницата и за съжаление съм имала такива клиенти в много случаи. Сексуално посегателство. Всяко нежелано физическо сексуално докосване или контакт, който не включва проникване, например докосване на интимни части,
целувки против волята на някой. И инцест, на английския incest, пак не намерих превод на български точно, но това е сексуален контакт между близки роднини, който е забранен по закон и морал, слава Богу. И колкото и невъзможно да ви звучи, това всъщност засяга страшно много хора. Сега ще погледнем формите на насилие без физически контакт. Такива са, например, сексуален тормоз. Това е нежелано сексуално поведение, което може да бъде вербално, устно, неподходящи, например, коментари от сексуална гледна точка, може да бъде невербално, като жестове, или визуално, като показване на сексуални съдържания. Воайорство. Това е наблюдаване или заснемане на човек в интимна ситуация без неговото съгласие, например тайно гледане под дрехите или през прозореца. Екзибиционизъм. Това е показване на гениталии и сексуални действия пред други хора без тяхното съгласие. Сексторшън се отнася до изнудването с интимни снимки или информация с цел натиск или сексуална облага. Онлайн сексуално насилие. Това е изпращане на нежелани, непоискани сексуални послания, снимки, видеа чрез интернет, социални мрежи и други дигитални канали. Не знам как е в България, но тук при нас в Америка законите са много строги и, например, ако родител има малолетно дете, което получи такива снимки, то това е голям проблем и подлежи на много разпити. Така, другия вид, за който споменах по-рано, е експлоатация и злоупотреба с власт и контрол. Тоест, някой се гаври с силата на друг човек. Използват сила, власт и контрол. Като, например, груминг. Груминг е процес на изграждане на доверие и близост с цел подготовка на жертвата за сексуално насилие. За него ще разкажа малко по-късно. Сексуална експлоатация, това е използване на човек за сексуални цели с финансови или други облаги, включително производство и разпространение на детска порнография. Сексуален трафик. Това е принудително транспортиране, настаняване или търговия с хора с цел сексуална експлоатация. Ритуално или организирано сексуално насилие. Това са сексуални действия, извършвани като част от систематични, често групови или култови практики, с насилствен и контролиран характер. Вярвате ли не, тук при мен в Америка това са изключително често срещани явления и е просто сърцераздирателно и умопомрачаващо, като се замисли човек на тия неща и особено пък когато го видите в реалност в офиса си. Съгласие. На английски това е consent. Съгласието означава свободно и ясно дадено съгласие за участие в конкретна дейност. В случая за сексуален контакт или поведение. Това съгласие трябва да бъде доброволно, осъзнато, специфично и изразено. Доброволно и без натиск, без принуда и без манипулация. Съгласието не е когато някой ти каже, че нещо лошо ще се случи на твой любим и ти от страх кажеш да. Съгласието не е когато държат оръжие пред вас и вие кажете да. То трябва да бъде доброволно. Трябва да бъде също и осъзнато. Тоест всички участници разбират напълно и ясно какво се случва на ясен, говорим език. Трябва да бъде специфично. Съгласието важи само за конкретната дейност и може да бъде оттеглено по всяко едно време. Трябва да бъде изразено. Дали с думи или действия, които ясно показват желание. Значи съгласието е истински страстно изцяло и с душа, и с думи, и мисловно, и емоционално. Човек да пристъпи напред към каквото и да е желанието, нали, това сексуално действие. Няма ли ги тия неща, тогава няма консент, няма съгласие. Липсата на съгласие означава, че сексуалната дейност е нежелана
и представлява сексуално насилие или посегателство. Тоест, това си е криминалност. Така, тоест, ако човекът не е казал не, или ако не е извикал, това не означава, че е дал съгласие. Липсата на не е съгласие. И по същия начин, ако човек е бил под влияние на алкохол или на дрога, това също не е съгласие за сексуално посегателство, това е чисто насилие. За съжаление, най-често оцелелите от този вид травма биват обвинявани грубо заради постъпките им, а това, честно казано, си е тотално безумие. Сега да поговорим за ефектите от сексуалното насилие. Травмата от насилието може да засегне много аспекти на живота на преживелите. Физически, те могат да се проявяват под формата на видими травми по тялото, наранявания, както и промени в мозъка. Също така проява на самонараняване, проблеми с интимността. Когнитивни, такива мисловни. Това примерно се проявява като тревожност, флашбеци, за тях имам друго видео, което съм подготвила. Те са като ретроспекции, мисловни, емоционални, просто хората преживяват ужасната сцена, пак и пак, без да са в контрол, но мисловно и също така, както казах, емоционално, ниско самочувствие, проблеми с концентрацията. Емоционални. Срам, вина, безпомощност, загуба на доверие. Социални. Изолация, трудности във взаимоотношенията, загуба на самоуважение. Поведенчески. Зависимости, избягване, проблеми с съня. Духовни. Съмнения във вярата. Чувство за повреденост и недостойност. Чувство за загуба, сякаш човек е изгубен и е загубил връзка с Бога, с душата си. Важно е да разберем, че тези реакции са абсолютно и напълно нормални отговори всъщност на ненормални събития и не представляват личен провал. А защо миналото продължава да боли в настоящето? Много преживяли сексуално насилие се питат защо трябва да копаят в миналото. И още по-зле, много от семействата на тези, които са преживяли насилие или пък уж приятелите им казват, спри да мислиш, то се случи отдавна. Да, обаче отговорът е, че неразрешената травма оформя и влияе на нашето настояще. Както на нашите вярвания, така и на поведението и на отношенията ни. Ако смятате, че насилието е било ваша вина, то това може да продължава и да влияе днес. А истината е, че то не е ваша вина и никога не може да бъде вина на жертвата. Осмисленето и преработването на миналото е ключово за излекуването от травма, за изцеление. Ще спомена няколко митове и факти за сексуалното насилие. Например, мит. Това са често много тотално погрешни разбирания за насилието. Мит. Насилието е рядко. Истина. Сексуалното насилие се среща навсякъде, но е трудно да се говори за него. Друг мит. Жертвите предизвикват насилието с поведението или дрехите си. Факт. Истината е, че винаги виновникът е насилникът и абсолютно никога, ама никога жертвата. Мит. Насилието е извършвано предимно от непознати. Факт. Повечето нападатели са познати на жертвата. Мит. Мъжете не могат да бъдат жертви на сексуално насилие. Да, ама не. Факт. Могат и често не съобщават за това. Мит. Жертвите винаги са видимо наранени или се съпротивляват. Факт. Не всички могат или искат да се съпротивляват поради страх или шок. Сега ще ви говоря за детски груминг, какво е и как се случва точно стъпка по стъпка. Ако усещате вече напрежение, помнете да си поемате въздух, да сложите видеото на пауза,
Защото това са много трудни разговори. Аз това го работя от много дълго време и го обсъждам всеки ден в офиса си, в кабинета си с клиенти. Но ако за пръв път ви се случва да даваме, нали, думи на тия неща, все пак бъдете мили към себе си. Така, грумингът е умишлен процес, при който извършителят подготвя едно дете за насилие, а може да не е дете. В случая давам с дете. Това е класическия пример. Но така, насилието се случва по този начин. Първо, избор на уязвимо дете. Това може да бъде дете, което е чувствително, тихичко, срамежливо, добро дете. Следващата стъпка е изграждане на доверие. Това доверие се гради примерно, когато насилникът започне да говори с мама и татко или пък каже на майката: ти иди, нали, там на маникюр или нещо си, а пък аз ще се грижа за детето. Между другото, уязвими деца са деца на разведени родители, деца, при които един родител има много партньори. Това е огромна уязвимост. Да, първа стъпка беше избор на уязвимото дете, втора стъпка изграждане на доверие. Трета стъпка е нормализиране на физическия контакт. Това е моментът, в който насилникът започва уж така невинно и игриво да докосва детето. Може да е чрез гаделичкане, с някаква си игра на топка, игра на шах и започват да се боричкат. Следващата стъпка е изолиране на детето. Това е моментът, в който човека просто намира време или си прокрадва времето, за да бъде насаме с детето и се случва ужасната ситуация. След което следва стъпката на манипулация и възпиране на детето да говори чрез страх и вина. Може да го заплашва насилникът с това, че ако кажеш, ще каже на майка ти, или пък ако кажеш, никой няма да ти повярва, вижте, ще помислят, че си мръсен човек, по-добре да не говориш, това е нашата тайна и така нататък и така нататък. Постоянно ги чувам тия неща, съвсем реални са. И ако ви се е случвало това нещо, моля ви, знайте, че изобщо не сте сам или сама. Това се случва на страшно много хора. Просто хората ги е страх да си отворят устата и да говорят в едно общество, което първите на преден ред, които започват да приказват, са именно тези насилници или хора, които не се съобразяват, започват да притискат и да унижават, за съжаление. Затова пък аз искам да говоря, искам да ви дам повече подкрепа и вие да имате глас за това. Този процес създава объркване и страх, може да си представите и да го разберете сега защо и как, което затруднява разкриването на насилието. Така. А защо децата не казват? Това е много често срещано. Има много причини. Причини, поради които децата мълчат. Аз имам клиенти, които са премълчавали 10 години. Научени са децата да слушат възрастните, без да задават въпроси. Например, децата да мълчат, а възрастните да говорят. Децата също изпитват страх от насилника и от отмъщение. Децата изпитват чувство за вина и срам, които са прекалено много и погубващи за тях. Децата са плод на манипулация чрез подаръци и обещания за тайна. Децата изпитват страх от реакцията на родителите си. Децата може да изпитат също и желание да защитят близките или насилника. Например, какво ако насилника е баща им? Какво ако насилника е чичо, който до сега е бил човек, на когото те са разчитали? А какво ако насилникът е гаджето на майката и тя е толкова щастлива и реално да кажат истината означава да срутят мечтите й? Децата са страшно уязвими. И това, че не казват, не означава, че са лоши. Абсолютно, и не бива изобщо да минава през акълите ви. Друга причина, защо децата може и да не кажат, е заради вярването, че насилието е нормално. Сред религиозните среди, например, най-често чувам такива примери, като този повтарящ се случай, например, пастир в някоя си протестантска църква
в някаква си секта твърди, че понеже майката е спряла да му дава секс, той, видиш ли, отива при детето. И след това сплашва детето, започва да го малтретира с избрани от него, и то накъсани, не цялостни цитати от Библията, които нямат нищо общо с истинската вяра, истинското християнство. Но те започват да заплашват детето и да му казват, че ако каже, никой няма да му повярва, или ако каже, то ще ходи в ада. Това не прави религията лоша, защото естествено има такива хора, които просто намразват религията. За съжаление, това няма нищо общо с религията, защото аз пък съм го виждала както сред религиозни хора, така и сред нерелигиозни хора. Виждала съм шамани, които упражняват сексуално насилие, виждала съм индийци, хиндуисти, които упражняват сексуално насилие, виждала съм и доктори в медицината, както и медицински сестри, виждала съм и съм чувала случаи и за психиатри. Виждала съм, смисъл, не съм присъствала на травмата, но съм работила с тези хора, които са оцеляли този вид травма. Това трябва да кажа тук. Това не прави религията лоша, както и не прави дрехите лоши. Виновникът си е насилник и това е точка на въпроса. Но насилието не се случва само в протестантските среди. Лично аз познавам приятели, които са посещавали тук при нас руската църква. Тя е православна руска задгранична църква в САЩ, в Тенеси, щатът, и които напуснаха световното православие след многократни свидетелства за това, че как казваме на български, екуменистите не спазват истинските църковни закони. На това бях свидетел. Това се случи преди 1 година. Аз самата присъствам в истинската православна църква, на английски език се нарича The Genuine Orthodox Church, GOC. Тя е към гръцката старостилна църква и е в общение с нашата българска старостилна църква. Тя си е истинската църква, която не е променила нищо, когато другите решиха да приемат новия календар. Но нещата стават по-сложни от това. След като участвах в уж главната православна църква преди повече от 10 години, аз самата станах свидетел на множество изкривявания и злоупотреби, не само в руската задгранична, ами и в американската православна. Чувала съм за същи ситуации при гръцката, влизала съм в гръцката при новия календар, по същия начин и антиохийската не изостава назад. Това, че наричат себе си църкви, съвсем не означава, че следват правилата на истинската света Христова православна църква. Така, например, когато поставих аз въпроса за стария календар и екуменизма пред своя свещеник в Американската православна църква преди повече от 10 години, той ясно ми заяви, че този въпрос е, видиш ли, табу и че няма да го обсъжда нито лично, нито публично. Аз бях научила за това от манастири в България, между другото, и съвсем нормално се нуждаех от отговори. Когато се обърнах към неговия ръководител, свещеника, който е над него, той сложи ръка на рамото ми, без позволение, и ми каза, че съм добре дошла в тяхната църква, стига да не нарушавам мира. Наистина ли очакват от мен да подкрепям лъжи, екуменистическа ерес и световно православие, което е ерес, което бива изопачавано от лъжеучители и екстремисти? Аз ви давам тия примери, защото това е отнемане на човек, поне това беше опит за отнемане на гласа ми, а това се случва на сума други хора. Причините да не го правя са прекалено много, а пък аз съм православна християнка и следвам църквата, православната църква, където ръководството уважава истинската православна традиция, там където каноничното право и апостолските правила биват уважавани и следвани, и да, има такова място. Ако подкрепяте лъжите, знайте, че аз възразявам строго и категорично и гласно. Като за финал на това видео, искам да ви разкажа за случката в руската задгранична църква, тук при нас, в щата Тенеси.
Аз не живея в Тенеси, но имам много приятели оттам, които се изместиха тотално заради тая случка, от която много лични приятели, така просто тия хора си тръгнаха, приобщавайки се към гръцката старостилна църква, нашото GLC, която си е в чисто общение, както казах вече, с българската старостилна и правилна при това църква. Прикриването на свещеник Матю Уилямс от Руската задгранична църква. Ще вмъкна ресурсите в квадратчето, където се описват видеята, така че винаги след това видео можете да кликнете там и да намерите повече цялата информация, но тя е на английски язик. Ако разбирате, това е супер. Така, Руската задгранична църква официално твърди, че са реагирали в рамките на 24 часа след получаването на сигнал за злоупотреба, но това е невярно и прехвърля вината върху жертвите, минимализирайки отговорността на църквата. Представители на църквата дори нарекоха всякакви опровержения, че са били 100% неверни и недостоверни. В кавички, защото това са техните цитати. В началото на септември месец 2024 година матушка Елизабет научава за злоупотреби над дъщерите си и своевременно уведомява свещеник Сергей Котар. Митрополит Николай и дава указания да гледа напред и да се стреми към укрепване на семейните отношения. Това е затваряне на устата на хората, които говорят истина. Реакцията на църквата обаче закъснява значително. Първото публично действие е обявяването на временното отстраняване на свещеник Матю на 10 декември 2024 година, последвано от забрана на жертвите и техните семейства да посещават църквата. Поне свещеник Марк Манкузо, с когото лично съм се срещала неведнъж, призна, че това е навредило на доверието към подалите сигнала. Но това не е достатъчно. Това изобщо не е достатъчно. Добре, хубаво, до тук, добре. Продължавам. Другите основни събития, основните събития. В септември 2024 година Елизабет открива, че Матю е молестирал една от дъщерите й през 2020, т.е. в периода на 2020 до 2022 година. А след това и други дъщери излизат с подобни признания. Свещеникът се отстранява от дома, но църковните лидери призовават към прошка, правя голяма пауза и много още ще говоря за прошката, и събиране на семейството, което позволява на Матю да продължи посещенията си. Така, правя една голяма скоба тук и трябва да обсъдя нещо. Прошката. Господи, прошката. Тя е много важна, но е толкова зле разбрана и толкова зле се подхожда към нея, че няма как да не се каже много думи. Значи, да подчертая това много изключително и абсолютно важно нещо. Прошката е нещо дълбоко, лично и никога, ама никога не бива да се налага или да се изисква от жертвата. За съжаление, Руската православна църква в чужбина направи именно това. Същото, което наблюдавам и в много протестантски секти, в които са участвали моите клиенти. Натискът да се прости е тежко бреме, което допълнително травмира жертвата и често служи за прикриване на насилието и за защита на извършителя. Прошката не е задължителна стъпка и не бива да бъде задължителна стъпка в процеса на лечение от сексуална травма и никой не бива да бъде заставен да я дава, особено когато още не е готов или когато няма истинско покаяние от страна на насилника. Важно е да уважаваме времето, границите и болката на жертвата и да й осигурим подкрепа, а не допълнително насилие под маската на примирение. Прошката е процес. Свещениците трябва да бъдат изключително добре подготвени, да бъдат наясно с това какво е сексуална травма. От личен опит ви го казвам и ще го преповтарям на целия свят, докато съм жива. Чувала съм за случки, където човек бива изнасилен, в случая жена, църквата изритва, някаква си протестантска църква,
за това, че не е простила. И когато тя прощава на изнасилвача, то той се възползва и продължава насилието пак и пак и пак. Обаче, видиш ли, насилвача отива и се изповядва, казва си греха и църквата казва, а той е добро дете. Обаче те изобщо не разбират какво означава нарцистически наклонности, какво изобщо влиза в съзнанието на един такъв човек, който може да си позволи такова насилие. И пак ви повтарям, това абсолютно не определя Света православна църква. Тя си има канони, по-късно ще спомена, но това е проблем на хора, които не са научени и в днешно време това е главният проблем на екуменизма, един от главните проблеми, че той не спазва православните канонични закони. Точка. Това е толкова ясно. Така, връщам се на основните събития на отеца Матю, т.е. насилника от Тенеси. Октомври 2024 година. Поведението на Матю се влошава, кражба на оръжие и вземане на дете без разрешение. Сигнали за това са изпратени към църковни лица, но не се вземат адекватни мерки. 30 октомври. Елизабет изпраща писмо до митрополит Николай, срещала съм го лично, настоявайки за действие. И както казах, аз не съм в световното православие, аз съм в православната църква, така че митрополит Николай не ми е никакъв наставник. 7 ноември. Митрополит Николай отговаря с призив за мир и търпение, без да предприема сериозни стъпки. 10 декември. Свещеникът Матю е отстранен, но чак след публичното огласяване на случая. Така, забавяне и нарушаване на протоколите. Руската задгранична църква не спазва собствените си правила, които изискват независимо разследване в рамките на 7 дни. Назначаването на разследващи е станало поне месец след първият доклад и близо 40 дни, 40 дни след първото официално съобщение. Църквата не е подала сигнал до органите на реда, което е законово задължение и това е навредило на хода на разследването. Криминални обвинения. Матю Уилямс е обвинен в сексуално насилие над дете под 13 годишна възраст и в злоупотреба с отговорност към дете. Той е пуснат под гаранция и живее с член от църковния съвет. Покриване и реакция на църквата. Руската задгранична църква в Тенеси се опитва да омаловажи случая и да прехвърли вината на жертвите, като настоява за прошка и забравяне. Това са изопачени, ужасно грозни думи. Хора, това е насилие, това е безумие, това е лицемерие. Прошка и забравяне. Това е лицемерие. При това беше точно начина, по който Руската задгранична църква, аз да кажа, се отнесе към мен и мъжа ми, когато ги конфронтирахме с точни и конкретни истини за православната църква, за православие и екуменизъм. Мъжът ми служеше вътре в олтара и забеляза много бързо нетактични изяви, неща, които изобщо нямаха нищо общо с православието, даже противоречаха на православието и като съвсем нормална стъпка той ги конфронтира. Първо 1:1 със свещеника, след това с останалите хора и просто ситуацията беше ужасна, но всъщност слава на Бога, защото пък така видяхме истинското лице на лъжците, на лъжата. Та да, напълно православна съм и абсолютно не защитавам световното православие. Екуменизма е тотална ерес. То просто не следва правилата на Светата църква. И нека хората го знаят. А в нашия случай, да се върнем към Матю от Тенеси. Църковните власти прикриват факти, забавят действия и налагат санкции на хора, които подават сигнали. Примерно, друг свещеник е бил наказан заради коментари в подкрепа на жертвите на сексуални престъпления. Но никой не е говорил. Така, истинският православен свещеник следва православните правила и отдава грижа и подкрепа на оцелелите от такъв вид ужасяващи насилия.
Ако проверите в църковните канони на Светата православна църква, ще видите чисто и ясно, многократно натъртване на това, че ако има насилие от сексуална страна, то свещеник, дякон и подякон, който и да е там, да е бил насилника, трябва да бъде низвергнат и отстранен. Давам примери. Канон 15 от апостолските канони. Този канон изрично осъжда сексуалните нарушения от страна на духовници и постановява, че всеки епископ, свещеник или дякон, който извърши сексуален грях, особено с малолетни, трябва да бъде свален от духовен сан и да му се забрани да служи. Цитатът е: ако някой от клира бъде хванат в сексуални действия с жена или момче, да бъде свален и да не му се позволява повече да служи. Апостолски канони, канон 15. Канон 3 от събора на Лаодикия, 4 век. Този канон забранява на духовниците да вършат сексуална неморалност и изисква тяхното сваляне от служение при такова нарушение. Цитат: ако някой клирик извърши блудство или нечистота, да бъде свален и да не му се позволява да извършва служение. Канон 19 от Първият Вселенски събор. Това е Никейски събор, който се е състоял през 325 година. Въпреки че не е специфичен за сексуалното насилие, този канон подчертава, че духовниците трябва да водят живот на целомъдрие и морална чистота. При неспазване трябва да бъдат свалени от длъжността си. Канон 3 от събора в Антиохия, 341 година. Този канон постановява, че всеки духовник, извършител на тежки грехове, включително сексуални, трябва да бъде отстранен от своя сан, докато не се покае. Пък я се покае, има дълга работа и то не е сигурно. Следващото, канон 8 от събора на Анкир, 314 година. Специално забранява на духовниците да имат сексуални отношения с жени, особено с малолетни, и налага тежко покаяние и сваляне. Типикон и пасторска традиция на православието. Освен официалните канони, които не съществуват пък при всички останали след православието, в смисъл при протестанти, това го няма, те не знаят какво е това канони, никой не е чувал. Пък да не говорим за типикон, за пасторство. Изобщо нашата православна традиция е толкова по-богата. При протестантите това липсва, то е отрязано, то го няма. Тя и Библията им е също скъсена. Но както да е, типикон и пасторална традиция. Значи, освен официалните канони, православната църква си има дългогодишна пасторална пастирска практика, която изисква незабавно отстраняване на духовника, обвинен и признат за виновен в сексуално насилие. Провеждане на църковен процес и разследване. Временно спиране от литургийни служби по време на разследването. Постоянно сваляне от сан, ако вината бъде доказана. Така, обобщение на истинската православна позиция. До сега сме разбрали, че сексуалното насилие, особено върху малолетните, това не изключва други, но особено в този случай това беше тотално омаловажено. Изобщо сексуалното насилие си е тежък грях и каноническо престъпление. Виновните духовници трябва незабавно да бъдат отстранени от служение. Няма чакане, притаяване, преструване и тънмън. Църквата носи отговорност за опазване на паството, особено на най-уязвимите. Прошката не отменя необходимостта от справедливост и подходящи дисциплинарни мерки. Да поясня тук за прошката, че прошката често е зле разбрана. В православието ние разбираме, че тя е като да свалим товар от себе си. Тя не означава да отидем да се разцелуваме с насилника и да бъдем в неговата зона и пак все едно нищо не се е случило преди. За съжаление, прекалено много хора си въобразяват, че да простиш означава да направиш, да позволиш на другия човек да си прави каквото си иска. Все едно нищо не се е случило, да се престоиш. Това не е прошка. И няма нищо общо с православието. Така, в заключение, сексуалното насилие е тежка травма, която засяга абсолютно всеки аспект на преживелите хора. Физически,
емоционално, социално, ментално и духовно. Но осъзнаването и приемането на истината за това насилие, както и говоренето с точни думи, са първата стъпка към лечението. Никога не трябва да се налага прошка, особено на жертвите, чието избор, сила и глас и без друго вече са били насила отнети. Прошката е личен процес, който изисква време, пространство и истинско покаяние от страна на насилника. С жертвите на сексуално насилие трябва да се работи много внимателно и това само един добър свещеник може да го приложи, който наистина следва истинското православие. Важно е да подкрепяме онези, които са преживели насилие, да слушаме без осъждане и да уважаваме техните граници. Ако вие или ваши близки сте преживели сексуално насилие, знайте, че не сте сами. И потърсете помощ от доверени специалисти, които разбират от травмата и от общности, които ще ви подкрепят с разбиране и с любов. Абсолютно е възможно тотално човек да се излекува от този вид травма, просто трябва да говорим за това и хората да се събудят. Благодаря ви, че отделихте време да гледате това видео. Надявам се да сте намерили сили и насърчение тук, глас, да не си примълчавате за истината. Заедно можем да създадем свят, в който истината наистина е озвучена, се чува и справедливостта се постига, а лечение, изцеление, мир и спокойствие и безопасност са възможни. И така, до нови срещи. Тук се стъмнява, аз ще се разсея. Надявам се и вие да направите нещо мило за вас. Може би си направете топъл чай, отидете навън, така подишайте свеж въздух, запалете си свещ, направете си уютно и знайте, че не сте сами. И колкото и лъжи да ви са натяквали в главата, това не ви определя, имате стойност и много повече хора са преживяли тези неща, отколкото не само се говори около нас, ами и статистиката го показва. Така че да, всичко хубаво и до нови срещи. И ако не сте се абонирали, добре дошли. Ако ви е интересен този канал, ще се радвам и да чуя въпроси и коментари. Леко. Чао, чао!